Айде ангел отдел и Бог ще те благослови. Сега, минете така. Нека Бог да благослови. Пастори, искам да дойдеш тук. Тези хора по-нататък ще следват заедно с тебе. Заедно ще комуникират с тебе, заедно ще говорят с тебе. Те ще решат, заедно ще си решите проблемите. Къде е другия пастор? Шерифа, нали? Шериф, елапите обратно. Шериф. Пастори, бахтало сам мопал. Шерифа. Сега, виждам искра от Божията любов във вашите очи. Виждам го това нещо. Но вие правите нещо много важно в живота. Вие се покайвате, приемите Господа за личен спасител и оттам нататък няма да се обърнете вече назаде. Дисопена, намангавам опорано живото си, намангавам до гряхите живина в ме. Искате ли да живеете в греха? Искате ли? Не, щом не искате, значи от днеска нататък ви решавате вашия живот, дали вече ще бъде в греха или дали ще бъде в благословението на Господа и в помазанието на Господа и в силата на Господа. Сега, аз искам, виждам, че сте млади момичета, запомнете го това нещо. Вие решавате, днеска ви е решителният ден. Хора, които искат да се покаят, маладжан палален, сестро, виждам голяма мъка в сърцето ти, в очите ти. Виждам го, моето момиче. Ела. Това ти е решителният ден. Това ти е директ на тебе. Виждам го, моето момиче. Виждам го. Няма какво да го криеш. Това ти излъчваш нещо. Излъчваш от Божията любов. Има ли някой друг? Няма значение, братко, дали си бил вярваш и си напуснал и да те изстрам. Не, ела, Господ не ти вижда вече какво е било преди живота ти. Той иска от днеска нататък какъв ще бъде твой живот. Той е простил за най-грешните хора. Вижте, Словото Божие казва, аз не съм дошъл за праведните, аз съм дошъл за грешните на покаяние, аз съм дошъл за огнетените, аз съм дошъл за наранените, аз съм дошъл за хора, които не може да си дигнат главите. Маладжан, брате, не се срамувай. Не се срамувай. Ела пред Господа и Бог ще те благослови. Сега, които няма да се покаят отзаде, много ви се моля, така дръпнете се, за да може тези хора ще повтарят след мене. Деца, когато дойдем другия път, за вас ще бъде. Айде казанието ми. Сега, вие по-големите, искам да повтаряте. Ела, прала. Мадара, ти си ми най-важният днес. Ту си дан ми и лест. Ту. Бог ме накара още от началото да отида при тебе. Сега искам да повтаряте ви след мене и пастора ще се моли за вас. И другия пастор пък ще завърши молитвата. Така ме. Повтаряте след мене ви. Очи. За покаяние, брат. Влезте. Вие сте важни хора. Ела на Палески. Аз знам, че ще има още много време. Ще има. Вече аз накрая пак ще въвикам. Ще продължаваме. Повтаряйте след мене. Айде, прала, ела. Дикаво ти вилезте отделно в сърцето ти, брат ми. Повтаряйте след мене. Отче, благодаря ти за твоята милост, че дади сина ти за жертва заради мене. Аз те моля да ме приемеш такъв, какъвто съм. Господи, ако съм се грешил пред Тебе, аз те моля Ти да ми простиш и аз да Те следвам до края на живота си. Господи,
Аз вярвам, че от днеска нататък ти ще ме крепиш. Аз вярвам, от днеска нататък ти ще ме защитиш. Господи, само едно искам, да видя Твоето лице. Амин. Пасторе, моли се за тях.